имат възможност, но ни подкрепят морално. Аз се гордея, че съм българка и искам нашето наследство също да се гордее, че е част от тази велика България, от този велик народ. И ние няма това да го забравяме. Няма да позволим на фашистите да потъпчат правата на всички свободомислещи хора. Аз ще се боря през целия си живот за поддържане на славянството. Ние трябва да направим всичко, за да се обединим славянските държави и да не позволяваме насили, каквито са Съединените американски щати, които са лицето на НАТО, да потъпчат това. Вярвам, че всички ние ще се борим против това. Наши близки, братя, сестри в славянски държави да бъдат убивани. В името на какво? В името на пари. За това е всичко. За това прави НАТО всичко. За пари, за пари, за пари. Ние не се продаваме за пари. Ние носим българския дух в нашата страна. И няма да позволим никога това да бъде забравено или унищожено. Българи, призовавам ви! Покажете своя глас! Дайте позиция! Не се страхувайте! Стойте тук в момента, защото просто това ще бъде това. Такива, които сега в момента ни отнявате на нашата. Да. За руската телевизия. Да. И кой ще бъде поколение? Да. Се обедините с славянските държави. Ние не спираме това да го направим. Това е Русия. А ние какво правим сега? Помагаме.